Двама мъже на възраст между 25 и 30 години от Нова Загора загинаха на източната част на околовръстния път на Стара Загора днес следобед. 27-годишен техен спътник е с опасност за живота след кървавия инцидент, станал на пътя Стара Загора-Нова Загора в участъка по източната дъга на околовръстния път. Происшествието е възникнало между румънски товарен автомобил и микробус с старозагорска регистрация, в който е имало 3 души. Инцидентът е станал в 14:20. По първоначална информация, микробусът удря отзад румънския тир, най-вероятно при неправилна маневра за изпреварване. Вероятна причина за тежката катастрофа е изпрелият в дясната лента тир с великотърновска регистрация. Около 2:20 на 2 км южно от пътен възел Зора, товарен автомобил DAF с великотърновска регистрация спира по неустановени към момента причини на пътното платно. Румънският тир МАН го изпреварва, т.е. заобикаля го. Най-вероятната причина за пътното транспортно произшествие, което настъпва, е липсата на спирачен път и загубата на внимание от страна на автомобил с Mercedes Sprinter, който е пътувал с старозагорска регистрация, пътувал е в посока север. Двама от водача и пътника са пострадали, един с опасност, той е с тежки травми, към момента не е установени наранявания. Същия загубил внимание, най-вероятно се той е закачил се за задната част на автомобила и на буксир е преминал там, където го виждате в момента. Значи румънският тир тръгва да изпреварва, т.е. да заобикаля, защото е спрял, т.е. с люкотърсата регистрация и буса се е, така се е нанизал, се закачил за задната част и е бил влачен до място, където го виждате в момента. Има ли право българският тир да спира по този начин? Ми към момента няма право, просто безпричинно, т.е. не е безпричинно, установяват се причините, поради които е спрял на това място, на активна пътна лента. Часове след происшествието движението бе отклонено през Стара Загора, загиналите двама мъже от Нова Загора са работили в хлебозавод, тежко ранение 27 мъж също от Нова Загора е приет в УМБАЛ професор доктор Стоян Киркович с опасност за живота. Според заместник директора на болницата доктор Желясков, пострадалият е с тежки политравми, открити контузии, коремна област, в бедрена кост и с тежка черепно-мозъчна травма. Предстоят серия от животоспасяващи операции.